усмихни се. Забравете всичко бяло, което познавате. Идва нова серия бяла техника от Беко. Нова серия, която ще промени представата ви за бяла техника. Идва и в България едновременно с целия свят. Беко. Сега с новия БТК ADSL получавате 2 пъти по-бърз интернет на по-ниски цени. Пакети до 2 мегабита. Включи се на 0800 100 в центровете на БТК или в партньорската мрежа. БТК, за тебе е. Освежи се. Усмихни се. Погрижи се. С Тера Тотал. Колко хубаво кафе. Съсипане. На ризата ще сложа белина, но блузата е от изкуствена материя. Ще пожълтее. Спокойно, ще ти издам една тайна. Ачи може да се ползва дори и върху по-финно пране. Дори и върху изкуствени материи? Да. За разлика от обикновената белина, Ачи има новаторска система, която предпазва тъканите и запазва прането бяло и здраво за по-дълго време. Виж, като нова е. Аче, чисто бяло и здраво. Дори и за изкуствените материи. Имало едно време едно момче и едно момиче, които били неразделни. Той правил всичко за нея. Тя го обичала с цялото си сърце. Един ден семействата им се скарали. Забранили на неразделните да общуват. Минавали годините, неразделните пораснали, купнели единствено да разменят една дума. Тогава хората решили да помогнат. Обърнали гръб на родителите и спрели да им говорят. Семействата решили да се оплачат на градоначалника. Тогава той им казал: вие попречихте на собствените си деца да общуват, затова нямате място в сърцата на хората. И заговорили неразделните отново. И говорили цяла неделя, без да спрат. И аз бях там. И аз приказах. Вивател, всички говорят. Класик FM Радио ви кани на концертите от цикъла Биохим Класик Джем. Ансамбълът за ренесансова музика и танц Ла Росиньол ще пресъздаде епохата на италианския ренесанс. Автентични костюми, оригинални за епохата музикални инструменти и танци ще ви направят част от магията на ренесанса. На 5 декември в зала България от 19:30 часа станете част от един изключителен спектакъл. Билети на касата на Класик FM Клуб в зала България и на адрес tickets-bg.com. Канди пере едновременно различни цветове и материи, без грешка. Канди Mix and Wash. Канди – технологията на ваша страна. Канди може. Само сега, само в Технополис. Данон Данисимо. Кремообразен нежен йогурт с плодов вкус или парченца плодове. Полезен и обичан от всички у дома. За по-голямо удоволствие, сега Данисимо е повече на същата цена. Тази събота и неделя, където и да си, говори с всичките си приятели, роднини, познати в цяла България за 3 стотинки на минута. Без първоначална цена за разговор от 11 стотинки. БТК, за тебе. Освежи се. Усмихни се. Погрижи се. С Тера антипарадонтоза.